166 кг. 7000 евро. Една едра риба. Здравейте, казвам се Петър Михалчев и се намирам в метро. Благодаря за поканата на Ивчо и Влади. Днес мои помощнички в транжирането на този испански тон ще ми бъдат Лея и Дари. Да започваме. Сега трябва да отстраним всички перки. Не си ли малко бавен? Ето това торо е чудесно парче за, примерно, може да се изпече на фурна, просто само със сол и бял пипер. Ето това е чудесно, прясно сашими. Как е? А не е ли малко сурово? Видях в TikTok, че го правят по друг начин. Я, ще ви покажеш. Не, давай си. Ножа. Рибата е транжирана, готова е за приготвяне на различни ястия от моите колеги Ивчо и Влади, които ще обучат младите таланти в Метро Академия. Ако и ви искате да закупите такава риба за вашия ресторант, може да се обърнете към търговския управител в най-близкия метро магазин.